Продължавам с общинския съветник от Продължаваме промяната демократична България, Спаси София, Борис Бонев. Искам да, да прочета обаче, тъй като вие сте се подготвили с тези снимки, отново двата твита, които най-добре сякаш обобщават това, което мислят здраво както бихме ги нарекли. Два туита, Първо от Бургас и втория от Лисабон. Дали можем да видим от Бургас, където се оказа, да кажем, че там кметът Николов е от Герб. Еднопосочна улица в центъра на Бургас, където движението е организирано да се спира назад и по определен ъгъл. Никой не се оплаква. И ето Лисабон това е любимия ми Лисабон. Паважа е за кули. Велоалеята е също толкова широка. Това е всичко, което искам да кажа по огромния проблем на българската нация. Вие какво казвате, преди да говорим за сериозните проблеми на София? Защото имаме други снимки. На мен ми се иска, тъй като в тази предизборна обстановка, в която се намираме, герб най-вече подеха цялата тази тема. Опитват се да изкарат най-голямата драма и проблем на държавата, очевидно много бързо забравяйки всичките последствия на тяхното 18-годишно управление. Понеже обаче през последните няколко дни особено се хвърлиха всякакви обвинения в публичното пространство, а това на по същество е една по-скоро сложна и скучна материя наредби, правила, членове, алиней, аз ще се опитам в рамките на 30 секунди да обясня какво се случва. В националната наредба на Министерството на регионалното развитие се казва, че тогава, когато се извършва нова организация на движението по един булевард, която не е изисква разрешение за строеж или не е по националната, т.е. републиканската пътна мрежа, реда по организирането и съгласуването се определя с общинска наредба. Ето това е общинската наредба, така наречената наредба за организация на движението, където в член 6, алинея 2, четем – всички проекти за организация и регулиране на движението, както и промените в тях, се изработват в съответствие с нормативните актове, така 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 и се съгласуват с Дирекция управление анализ на трафика и отдел пътна полиция при СДВР. Носа протокола от заседанието на така наречената малка транспортна комисия на Столична община. Заместник председател инженер Димитър Петров, директор на Дирекция управление анализ на трафика. Инженер Ивайло Петков, представител на, общин... на... на път на полиция при СДВР. Отваряме на точките, на които са разгледани новата организация на движение на Патриарха и по Болевард Скобелев. И четем становище, съгласува се. Становище, съгласува се. И най-отзад виждаме всъщност и на господин Димитър Петров от дирекция анализ на трафика и на господинат от Път на полиция подписа. Така това това за нас. Е юридическата... така, това... това за нас означава, че този проект е съгласуван с представител на СДВР. Процедурата по общинската наредба и националната наредба е спазена. В разговорите, обаче, които проведохме, установихме един доста по-сериозен проблем. Че и в столична община, и в СДВР служителите са свикнали. Да работят малко на принципа винаги така се е правило и ние го правим така. Остановихме, че липсват конкретни процедури, установихме, че липсват конкретни правила, как точно се извършват всичките тези действия, които проистичат от закона и наредбите. И затова едно от нещата, в които работим в момента и буквално след тази седмица ще бъде направено, е тези процедури и правила да се изчистят. За съжаление обаче, смятам, че и СДВР. И а, медиите станаха по-скоро политически инструмент, жертва на политическа атака спрямо този проект. И ще ви кажа откъде идва тя. Само единствено от Герб. А защо идва от Герб? Защото те не могат да дадат отговор на въпроса. Защо 18 години във всяка една тяхна предизборна програма, във всяко едно тяхно публично появяване, седяха и говореха, че София ще се развива като европейски град, плащаха и приемаха всички тези стратегии, планове и експертни становища, но никога нямаха смелостта и визията и волята да ги реализират. И сега ние, на шестия месец от нашето управление изпълнявайки предизборните ни обещания, изпълнявайки всички тези проекти и планове, го правим. Те това не могат да го преживеят. Така. А... По-важният въпрос е, че в София, която вече е оприличавана с основание на гето, големият проблем е прекалено голямото количество на автомобили. Аз мога да дам безброй примери за вече започналите междусъседски войни, за места за паркиране. Е всякъде изтръгване на чистачки. Uh, професор Вацов каза, издраскаха ми колата, защото може би. Значи, големият... Не е въпроса за тези паркоместа. Вие ще пуснете ли тези uh, общинските, които са владеени от мутри паркинги там около НДК? Но не е проблема там. Проблемът е в това, че Кат беше казал, че трицифрено количество автомобили се регистрират. Около 600 на ден по официални точно данни. Точно. Значи, представете си всеки ден 600 автомобили. Това е големия проблем. Ами, нека можем да си представим при положение, че едно място, строителството му в паркинг надземен излиза около 20 000 лева, 600 по 20 000 лева, и така по 365 дни, колко трябва да бъде бюджета на София, колко трябва да бъдат данъците. Само и само, за да намерим парко места на регистрираните се автомобили от тук насетна. Има такива автомобили, защото няма. Няма спорт. достатъчни альтернативи. И всъщност. Сега, какво става, дайте да. подред, с паркингите? По отношение на паркингите, както заявихме няколко пъти, изискали сме от всичките районни кметове подходящи терени, където могат да бъдат изградени паркинги в кварталите. Получихме, мисля, че над 150 подходящи терена. Селектирали сме една част от тях. Смятаме още следващата седмица да обявим, кои са тези места, за да могат да се направят обществените обсъждания с. Живущите в нас, до, до съответните локации. И ако всичко е наред да започне проектирането на тези паркинги, отделно в бюджета на София са заложени пари за строителството на три подземни буферни паркинга. Най-сетне довършваме паркинга на булевард Сливница, при метростанция Сливница, който от 20 години стои на груп стореж, но ГЕРБ така и не намериха волята и средствата да го реализират. Ние ще го довършим. Строим буферен паркинг на метростанцията в Левски и отделно буферен паркинг на метростанция Младост 3. Това са конкретни проекти, върху които вече се работи за осигуряване на парко места. Но конкретно за зоната в, в центъра при Патриархи Тими. Всъщност има една голяма промяна от преди 4 години, когато този проект за първи път беше широко представен, обществено обсъждан и какви ни ден други комуникационни неща бяха правени там. И той, че от тогава функционира третата линия на метрото, за която беше, бяха инвестирани над 1 милиард лева. Тази част на София е перфектно обслужена с градски транспорт, а с буслентата става още по-добре обслужена, защото вече тролейбусите няма да трупат закъснения и разписанието им ще бъде ускорено. Обръщам внимание, че една от опорките, които се представяше през цялото време, беше в контекста на това, там тролейбусите не закъсняват. Е, на заседанието на транспортна комисия бяха издадени, извадени факти от Центъра за градска мобилност, че всъщност средно около 40% от тролейбусите, които преминават оттам, преминават за закъснение. По отношение на велосипедистите. Твърдеше се, то няма велосипедисти едно друго. Първо в момента вече започнаха преброяванията на велосипедистите. А отделно са правени и през 2021 и през 2019 такива преброявания и показва, че има непрекъснато увеличаване на броя на велосипедистите. И за финал ще кажа следното нещо. Разбирам, че всяка една промяна е, Особено когато касае някакъв личен интерес, свикнал си да паркираш и да правиш едно нещо, сега трябва да си промениш навика е трудна. Разбирам, че това е така. Само че аз призовавам хората да дадат шанс на този проект, защото за първи път в София се реализира проект, който обективно се грижи за всички участници в движението, а не приоритизира едни за сметка на други. Най-сетне по Булевард Патриархи в Тими имаме място за всички участници в движението. Това го няма на други болеварди. И в други квартали. Дори мнозина казват, че може да бъдат използвани анализите на изкуствения интелект, за да се види точно това. Не са правени са трафик симулации, няма проблем с трафика. Факт е, че вечерно време има протести, които задръстват, държа да кажа, задръстванията, които и днес има. Не са защото новата организация на движение не става, а защото просто има протестиращи, които блокират движението Те и не може искат, да се преминава. Те си искат паркомясото пред тях. С колко се намаляват, ако бъде използвани общинския... Като се използват общинските паркинги, за цялата зона са около 50 места. Големият проблем си на 50... Впрочем, включва се Али и Алибегов и ресторантьори и ами така вижте, нататък... Когато Алибегов се включва, когато Антон Хикимян пуска всеки ден по 5 статуса във Фейсбук и присъства на протестите, когато цялата парти... партийност на ГЕРБ, но не само е активирана, тогава не може човек да така да остане равнодушен и да си каже, тук няма и политически. Вие не си ли си вякохте, особено, вякохте, да вид, че сме в предизборна кампания? Не си ли излякохте полука от случая там до, до центъра, до, където беше съборна, трябваше да бъде. Съборна, да. Съборна, трябваше да бъде Пак превърната. герой в голямата си част. Трябваше участъха. да бъде превърната в пешеходна. И ние колко са? 100-200 метра. А, да, вижте. В крайна сметка, нас хората не ни избраха за да мишкуваме, не ни избраха за да не си изпълняваме предизборните обещания, не ни избраха за да продължим абсолютно неамбициозното и корумпирано управление на ГЕРБ, не ни избраха за още от същото. Избраха ни за да променим София. Е, ние реализираме тази промяна, изпълняваме предизборните си обещания и аз съм абсолютно убеден и вече виждам такива коментари на хора, които казват в, във Фейсбук, казват Бях скептично настроен, но всъщност отидох на място, минах с колело, минах пеша, минах с кола. Никак не е толкова зле, колкото ми го описваха. Еми, така, е, няма да, да бъде лесно. А, сега, истинските, сериозните проблеми на, на София, защото. Многото автомобили се дължат на преззастрояване. Също На, на изоставането на транспорта от а, възможността от, да се бъде. Да, от строителството. Искам да видите, ето тези снимки, а, които са от Драгалевци кино. Не, не, не. А, има едни прекрасни. На китни, Това след малко. На блокчетата, които, които се строят. Вижте. Това е буквално във Витуша. Има и още. Отгоре се вижда. Планината е там. Как става така, че на два закупени парцела може да се строи това? Подробните ще... устройствени планове го позволяват всичките приемани по времето на ГЕРБ. Хората, които ми изпратиха тези снимки, казаха, когато се е видяло, че ще се смени властта, са тръгнали разрешенията на конвейер. Ето за това. Това е във Витуша. Не района, в планината. Да. Факт е, а, статистиката ясно показва, че последните месеци преди изборите има абсолютен бум на разрешенията за строеж, на подписването на договори, които са по-дългосрочни. Въобще на всякакви подходи за връзване на ръцете на новата може да бъдат много други. Много трудно, защото те са законни. Те са неморални, те са неправилни, но в по-голямата си част те са напълно законни. И ти нямаш законовите аргументи, с които всъщност ти да промениш тези неща. Ето затова е много важно кой управлява, какво мнозинство да как се бъде, дава. Е, как ще бъде направено така, че да не се повтарят такива неща? Какво ще бъде променено в е, общия устройствен план? Първо в рамките на комисията по, по архитектура в Общинския съвет вече има много повече хора, а не както беше в миналия мандат, само аз и е, Демократична България да се. Противопоставяме на а, подобен тип а, а, глуп, ужаси, всъщност, които се случват в, а, в София. Вече има много по, а, повече хора, които да могат да сигнализират и да не приемат подобен тип. А не трябва ли да бъде променен? Планът. Общият устройствен план, за съжаление, на този етап, ако ме питате, не трябва да се минава към неговата промяна, защото едно доста, ако ми, така, спорно решение на Административния съд показа, че всеки има правен интерес да обжава общият устройствен план на София. А предвид, че неговата роля всъщност е да създаде правилата за живот в града, което неминуемо означава, че всеки ще е недоволен от нещо т.е. ще има аргумента да го обжалва, всъщност правики нов общо план, и отваряме котията на Пандора на този етап. Промяна на съществуващия според мен трябва да бъде утвърдена и трябва да се намерят механизми, по които особено собственици на имоти в зелени площи, в междублокови пространства да бъдат компенсирани. И нашата идея от много време беше следната. Държавата, която забърка проблема с реституцията в реални граници, а не в реална площ, да помогне, давайки имоти с отпаднала държавна необходимост на общината, която тя да компенсира тези. Вместо това обаче чуваме, ето, министра на, на, на вътрешните работи коментира, държавата не била агенция за недвижими имоти. Ами... Обаче държавата иска общински имоти, на които да си постави новият, новата сграда на Кат, иска общински имоти, на които да а, направи паркинг за автомобилите, които са така, задържани, но в момента задръстват улиците около репеутата и отнемат парко места за живущите. Така че аз лично смятам, че държавата е длъжника на столична община другата... и е редно да помогне. Като говорим за бомбите, много накратко отговори. Договорите сега... за маркировка. Не, не, Готови за са... За тях ще говоря. Uh, готови са за застрояване, не е само Южния парк, Горублене, yeah. uh, yeah. Насякъде зелени зони, за които не е изплатена. Тощо изпуснат така. срока. Изпуснати срокове, никога не са били залагани средства за тях. Ние предлагаме да се средства за компенсиране на сочка. За изкупуване на земята. Точно така. Не е направено. И това, това което видяхме в Витоша, може да да бъде и в южния парк. Ами, вижте е. на булевард Филип Кутев, който на практика е почти във Витоша, преди това беше квартал, в който имаше едноетажни и двоетажни къщи. В момента се завършва една 16-етажна сграда. Има разрешение за 321 етажни сгради, които се строят. Има нова, която пак на 20 и няколко етажа с разрешение за стореж. И всичките са законни. Ето това е големият ужас. Тоест, едно, едно един, една зона, която само преди няколко години беше бараки, в момента е Манхатън. И а, вместо, както се казва, герб, които допуснаха всичко това, да си посипат главата с пепел, да млъкнат за малко, те са в една непрекъсната истерия на обвинение. Това има което... е комуникационната стратегия. Ами... А, техни ли са тези фирми? Ето го пак това е от Драгалевци, ако не се лъжа. Ето как се прави а, ремонт на, на една улица. А, има и особено потрясаващи кадри на, на шахтите. Вижте, е тази шахта асфалт, това е нещо като цимент. И още една снимка. Ако абсолютно не се всичко, което наблюдаваме в момента, папс? кой го контролира? Да, веднага ви казвам. Абсолютно всичко, което в момента се извършва в София, като строежи, ремонти, са по договори, проекти, сключени от ГЕРБ. За огромно съжаление обаче и по отношение на контрола има сериозен проблем, с който ние не можем да се справиме така бързо, колкото ни се иска, защото установяваме липса на капацитет, липса на кадри, които да осъществяват контрол. Например, няма нито един човек инженер високо строителство в общинската фирма София Проект, нито един, който да контролира сгради, да проектира сгради. Общинската пък, надзорна фирма Софинвест, там ситуацията е абсолютна трагедия. Много малко хора, които се занимават с супер много обекти и те физически, може да си най-големия професионалист на света, но ти физически нямаш времето да обиколиш и да контролираш навсякъде. И всичко това е по договори от предишната администрация на Столична община какво ще стане с общинските фирми? Защото видяхме за строителството. Но, например, почистването. Какво ще стане с топлофикация? Защото служебното правителство отмени он е трансфер националния абсолютен, бюджет. абсолютен хаос административен и юридически, защото след като беше взето решение държавата да прехвърли дълга на топлофикация, топлофикация така уведоми своите кредитори, започнаха някакви конкретни юридически процеси. С връщането на това решение хвърлихме топлофикация в допълнителен хаос, а тя вече е така или иначе. А, така че дори не знам как ще се откопаем и от а, тази ситуация. А, за мен е изключително важно обаче да бъде направен много сериозен преглед на ръководството на топофикация, защото, знаете, по време на предизборната кампания изнесохме данни, че при обществена поръчка за ремонт на път към една от отоплителните централи са нарушени регламентите на Закона за обществените поръчки, спестене асфалт, което е ощетило бюджета. Подадохме сигнала в Агенция Държавна финансова инспекция, оттам имам отговор, че доказателствата, които сме представили, са достатъчни за да започне истинско разследване. Чакаме резултатите. А, за магистрала Хемус нищо не стана и нали, на АПИ или на, пак на Агенцията за а, държава... магистрали Хемус, точно така. АДФИ да, само преди няколко дни стана ясно, че 2,9 милиарда лева от парите, дадени по инхаус на процедурите да. за Хемус, са а, разпределени неправомерни. Обаче. За тези 2,9 милиарда нямаше 559 живи включвания по всяка една от трите национални телевизии. Велолеята, велосипедисти, имало ли, нямало ли, кой как паркира, защо някой не може да паркира назад или защо Евровизия била, не знам си какво. А... Наистина, за съжаление, с впечатлението, че има медии и, може би, продуценти, под давлението най вероятно на конкретни политически партии, които се опитват тотално да притъпят усета на, на обществото към истински важните теми и, да, и по всякакъв начин да саботира и да принези всякакви опити дошли. за така, а, за... Добре а... дошли в реалността. А, например, никой не говори от въпросните много бунтарски медии за това. Какво става и защо се продължават да бъдат играни мачове на ССК и на националния стадион Левски. Василевски. Тъй като става въпрос, че нямало къде да паркират. Нека да види какво, който така много се бунтува, да види какво става в района е, на... Става на... хаос, разбира се. Не, не хаос, защото става е, непоносимо. Само, състоя... че колко десетилетия говорим за нов национален стадион извън центъра на София и никой не, не предприема нищо. Между другото нещо важно, което също журналистите пропускат да попитат. Прави ли впечатление колко от кандидатите за кмет на София на предишните избори, които станаха общински съветници, сега са кандидати за депутати и водачи на листи? Еваня Григорова. Ваня Григорова, която в София беше изключително важна и, и, и обжалва в момента избора на Васил Тързиев за кмет и в европейската листа, и в, а, за депутат. Вили Лилков, който се кълнеше, че София му е абсолютен приоритет, водач в Видин на листата. Каро Контрера, и той големият патриот, и той водач на, на листа. Георги Георгиев от ГЕРБ, който е неуспелият кандидат за кмет на ГЕРБ и в последния момент го смениха с а, а, Антон Хикимян, той също се кълнеше, че София има първи приоритет в момента водач на, И листа. Така, завършваме. Никой не ги пита тези хора, защо само преди 6 месеца лъгахте софиянци, че ще работите за София. При първата възможност да си биете шута, станахте водачи на листи, за да влизате ем... в парламента. Какво означава това, че София е има била само единствено трамплин за политическото развитие? Много жалко, че има хора, които им се връзват на глупостите. Е, Много за... жалко, наистина. Само да цитирам а, вашия колега Симеон Ставрев, който казва, тъй като нямаме време следващ път за това, че другата голяма бомба е, голямата бомба е а, буклука на София и как всеки ще трябва да плаща каквото изхвърля. той Ставрев пише, ето разликите между Софийския завод за отпадъците и Шведския. Този в Швеция е най-големия в света и сега забележете, струва 85 милиона евро и поема буклука на цяла Швеция, 10 милиона души. Построеният от герб завод може да поеме буклука само на София, 1 милион срещу 10 милиона и струва 300 милиона лева. Това е положението. 85 милиона евро срещу 300 милиона. Точно така. Е, това е. А ние се занимаваме с велоалеята по Витро. И 10 uh, паркоместа. Много благодаря Борис Бонев, Общински съветник.